Българската национална телевизия представя серийния анимационен филм «Играчките». Злето и златната корона. Първа част. Дядо, мислиш ли, че крал Тигър ще изпрати някого за короната преди зале слънце? Разбира се, не се съмнявай. Трябва да побързам, за да я завърша. Ти наглеждай огнището. С тези инструменти ще събираме реколтата. Да, дядо. Един съвет, когато слагаш голям предмет в кофата, внимавай да не разплискаш водата. Мисля, че приключих. Е, какво ще кажеш? Прекрасно е! Дядо, крал Тигър обеща да ти плати достатъчно, за да живеем спокойно до края на дните си, нали? Да, така каза. Отнеми цяла година да направя короната му. О, дядо! Тя е произведение на изкуството. Ваше Величество, новата ви корона току-що бе доставена. О, чудесно! Дай ми я. Не съм виждал по-красива корона в живота си. Служете я, Ваше Величество. Прекрасна е. И точно по мярка. Така ли? Да видим. Да, хубава е. Много е хубава. Много, много хубава. Великолепна е, Ваше Величество. Достойна за вас. Съмнявам се, че има друг крал с толкова съвършена корона. О! Мислиш ли? Ваше Величество, има още нещо. Говори! Ковачът, майсторът на короната, очаква да си получи възнаграждението. Какво? Възнаграждение? Ваше Величество, казахте, че ако ви направи корона, ще му дадете достатъчно пари да живее спокойно. До края на дните си. Аз ли съм го казал? Ха. Наистина, Ваше Величество, забранихте му да работи друго в продължение на цяла година. Само кралската корона. Ха. Така,
Имам идея. Откъде да знаем? Откъде да знаем, че този нещастен занаячия не е откраднал част от златото, което е получил за короната? Никога не би причинил това на собствения си крал, ваше величество. Не може да бъде доказано. Щом аз го казвам, значи е така. Виж колко голямо е кючето. Няма начин да докаже, че съм го обвинил несправедливо. Дадох му съвсем същото златно кюлче. Може би е откраднал част от него. Няма начин да се докаже. Ха. Разбирам. Но тогава защо му обещахте възнаграждение? Щом го видях, разбрах, че е крадец. Знаех си, че няма да си заслужи възнаграждението. Да, да. И какво още заповядате, ваше величество? Нека крадецът да се яви пред мен сега. Веднага, господарю. Гениалният ми мозък откри идеалното решение. Горкият глупак никога няма да успее да докаже, че не е откраднал злато от короната. Ето го, ковачът. Както наредихте, ваше величество? Значи ти си ковачът. По-скоро мошеник. Как смееш да крадеш златото ми и да искаш възнаграждение? Ваше величество, чух думите ви, но не ги разбирам. Ще ти обясня. Дадох ти кюлче злато, като това тук, за да ми направиш корона, нали? Така е, господарю. И къде скри остатъка? Не си използвал цялото кюлче за короната, нали? Нищо не съм скрил, кралю. Използвах всичко до край. Не ти вярвам. Ти си крадец! Моля ви, ще ви докажа, че не съм откраднал нищичко. Достатъчно е само да измерим златото в короната и да го сравним с кюлчето. Ха, да измерим златото? Така ли? Добре, вземи кюлчето и го направи. Давам ти възможност да докажеш невинността си. Ако ме убедиш, че казваш истината, ще ти дам възнаграждението, за което се споразумяхме. В противен случай, ще те накажа. Добре, ето ти короната. Може да започваш. Може да се измери златото в короната. Ей, приключи ли? Така е невъзможно да бъде измерено. Трябва да я претеглим, кралю. Не говори глупости! Отвътре може да си е напълнил с олово, за да постигнеш същото тегло. Искам да премериш обема на златото. Нищо друго. Тогава единственият изход е да разтопим златото, да го излеем в матрицата за кюлчето и да видим дали ще я изпълни. Какво? Така ли ще прикриеш престъплението си? Като унищожиш моята кралска корона? Няма да го допусна. Ти си мошеник и крадец. Хвърлете го в тъмницата. Дядо! Нека плъховете го изгризат до кокъл. Хайде! Хайде! Достатъчно! Ваше величество, в живота си не съм откраднал нищо. Повярвайте ми! Отведете го! Затвори! Изчезвай от тук! Дядо! Ха!
да се измери обема на златото. Това е невъзможно. Ковачът вероятно е абсолютно невинен, но никога няма да успее да го докаже. Хитростта и находчивостта ви, ваше величество, са ненадминати. Гледахте първа част на Козлето и златната корона, епизод от италианския серия на анимационен филм Играчките, подготвен за излъчване от екип на главна редакция Кино, преводач Яна Янева, редактор Недялка Арнаудова, тон режисьор Кети Фотева, режисьор на дублажа Цветана Янакиева и артистите Вилма Карталска, Цветан Ватев, Иван Танев, Симеон Владов.